Аз не мога, за съжаление. Малма ми е много хубаво. Добре ни дошла. Благодаря. Добре заварили. За добре дошли в арабския свят. Знаеш, хората поднасят фурми. Аз си идвам с фурми. Така. Я да ви да завъртя колелото видове на космета. Да. Да. Препоръчвам с крем брюлето. Една това ли е? Взимаме ти. Айде, за мен заповяда, да ти е сладък живота. Мерси. Да ти е хубаво, така да ти тръгне на слънце. Аз съм ти само да ти кажа, че благодарение на теб наистина видяхме през тези не знам колко месеца. Така, чудеса от Дубай, направо фантастични неща показана на зрителите ни. И ти благодаря, най-прекрасните репортажи направи, включвания на живо. Сега си тук, обаче пак ще отскочим. За последно, за сега. Да. Да, просто остана нещо, което така мисля, че ще бъде любопитно за зрителите ни да разкажем, защото да, права си, доста неща показахме, но има и много такива, които не сме видяли, разбира се. И както ти казах в началото на предаването, ще разкажа за планините на Дубай и за едно така нетрадиционно, традиционно го наричам аз, пътуване до Оман, което беше много, много любопитно нещо. Но, така като цяло, зрителите ни вероятно не са се интересували от планинския туризъм в Дубай, който се оказа, че нали, извън плажове... Той си мисли за Дубай, за планински туризъм. И никой. И, нормално. Да. И аз не съм мислила, защото като турист хората обикновено, когато отидат, нали, искат да видят най-напред забележителностите на града. За хората обаче, които живеят там, любимо място за отдих и почивка се оказва планината Хата, която Гала предлага различни възможности, както за разходки, така и за спортни активности. Защото много красиво място се оказа. На 130 км се намира от центъра на Дубай, така в югоизточна посока, и човек като тръгне с колата между пустината, един така скучноват пейзаж, като излезеш от града, изведнъж се появяват пред тебе тези разкошни планини, които освен скалисти върхове имат и тучни ливади, има и езера, и изобщо така си заслужава човек да ги види, особено ако му липсва планината, както е в моят случай. Аз много обичам планина. Малко безумно съм облечена като турист, да знаеш да не обръщаш внимание с каскета, но се пази от слънцето, разбира се. Така, планината Хата всъщност има и селце, кръстено по същия начин, селото Хата, което също си заслужава да се посети, но така една от основните забележителности на мястото са езерата. Най-големия язовир, който сега ще видим след малко и него, се нарича Хата Дам. То е любим, виж каква табелка има също, Хата пише, като в Холивуд, така ли, атрактивно. Ето го язовира Хата Дам, който е най-големия в планината, и обикновено хората, когато отидат в Хата, първо посещават него. Сега, на мен ми напомни малко на нашите седем Рилски езера, така с тези скалисти планини, които се отразяват във водната повърхност, наистина е много красиво. И ние решихме да обиколим язовира с водно колело. Там на място се предлагат различни лодки, канута, каквото иска. Ние взехме водно колело, защото ми се стори така по-различно с един заслон отгоре, нали, да те пази от слънцето. И въртим педалите. Хем упражнения, хем разходка. Виж каква е хубава водата. Много. Много. И лошото е, че много ми се искаше да се кламбучна, защото жегаш стока, но беше забранено. Затова пък около нас, това е Ники Готвача, моят нов приятел българин там, който е една от... Имахме с него, беше направил репортаж. Репортаж, да. Той е голям шемет, както и да е. Насякъде се разхождат и диви животни. Разбира се, виждаме патета, лебеди, планински кози, моите колежки твои. Планински кози. Планински кози, диви, разбира се. Браво. Ето ги, които бяха много дружелюбни, въпреки че са диви. Но това, което на мен ми направи впечатление, много смешно нещо, е, че на тези островчета в самия язовир навсякъде имаше охрана. Ето този човек с лодката е охрана, която така обикаля типично по-дубайски, да проследи дали хората спазват правилата. Да, някой ако кламбучне, ако не може да плува сакън, нали, не може да му се помогне и така. Но извън язовира... Наистина е много голямо това нещо. Много. Да, те имат различни езера, това е най-големия, но така заслужава си определено. Но извън това, както казах, планината различни активности, разбира се, предлага. Планински колелета може да карат за хората, които обичат оф-роуд. Аз не съм по тези атракции, но най-дългия всъщност въжен тролей в Емирствата се намира също така там. И има възможности за разходки по планинските пътеки, които
задължително се препоръчва да се отиде с планински водач. Тръгват такива групи, общо взето всяка, на всеки един час, така че има и такава възможност. Най-готино обаче беше това, което виждаме в момента, са кадри от къмпингите. Там има възможност за къмпингуване в това е центъра всъщност на къмпинга, където се правят вечер огньове, хората се събират, пеят, свирят на китари, разказват си приказки. Така много, много хубава атмосфера има. Това са караваните, които са на брега на самото езеро. И вътре има всички необходими удобства, така че на човек нищо да не му липсва. Наистина добре са направени, такъв стар американски стил. То цялото да. Малко напомня на щатите, като декор на уестърн е една идея. Да. Ето това е самия център на къмпинга. Има и кабинки, бунгала на върховете, на които можеш да отседнеш. А това е един парк за децата и за любителите и за на екстремните условия. И за мен, да, както знаем. Където можеш да... Нещо като аквапарк е, има възможности за забавления. Можеш и палатка да си опънеш, ако искаш. Ето като тази нашата тук, която колегите са подготвили. Така че има възможност за всякакъв вид къмпингуване за хората, които обичат да правят това. А извън къмпинга, иначе самото селце също си заслужава да го видиш. То е горе-долу запазено. Ето ни тук се спускаме, въобще да. Това е селото, което е запазено във вида си, кажи речи, то е реставрирано, не е съвсем автентично, ако трябва да сме честни. От 1800-та година това е наблюдателната кула, на която човек като отиде обикновено първо се изкачва там нагоре, да. За да види пейзажа. Заслужава си интересно, а иначе в самото село са запазени така първата водоснабдителна система, например, е интересно, че можеш да видиш, която директно носи вода от планината, напоява околностите. И така, любопитно е. Пчели гледат там с високотехнологични уреди. Това е любопитно за Стефан. Може би ще го снимам, ако е интересно. Да. Наистина не успях да стигна до там. Но да, в общи линии това е малко или много хата, което може да видите. За мен обаче по-интересно беше пътуването до Оман, за което ти казах. Кое му беше нестандартното? Че всъщност ние къмпингувахме в водата на стара традиционна оманска лодка. Сега, Оман е място, което аз от много време искам да посетя. На времето една моя приятелка с балета от Мюнхен беше отишла там на турне и си спомням, като ми показа снимки, такава красота, жестоки природни забележителности и много ми се прииска да отида. Сега, това е, виж, ние се запасихме с омански чипс от самото начало. Като влезеш, още като преминеш границата, веднага се вижда разликата в живота от семирствата до Оман. Насякъде се разхождат по селата добитък, кози. Така доста странно. Не странно, ми по-автентично, айде така да го нарека. Местните деца много се смях с тях. Ходяха и детска история с кашони на главите да се предпазват от слънцето, да. Но нещо смешно беше, че не можеш да внасяш алкохол в държавата за хората така, които обичат да си пиват. И на мен ми стана много смешно, Гала, това, че се оказа млади хора, които ходят така за 2-3 дни да. В Оман си внасят алкохол в бутилки от минерална вода. Тайно питаха ни, разбира се, на границата имате ли? Не, нали? Да. То така и беше. Да. Но така, смешна история. Аз всъщност отидох там с една нова моя приятелска компания, французи, които са много забавни. Казва се, че френската общност в Дубай е доста голяма. Аз ти казах вчера, събират се заедно купони и така организации се случват. Те ме поканиха и викам, добре, защо пък да не се включа в едно такова приключение. И всъщност мястото, където се прави тъй наречения къмпинг във вода, както казах, това са кадрите, за които ти казах аз, се нарича Мусам Дам. Мусам Дам го наричат всъщност Норвегия на арабите или фьордите на арабския полуостров, заради географското положение. Наистина е много красиво. Това е пристанището, на което, нали, първо пристигайки, там отиваш, разбира се, пристъпваш си на лодката. Но всъщност, кое е интересното, защото човек като каже са на лодка, нали, голяма работа. Въпросът е обаче, че не спиш в каюти, а ето така на палбата отгоре. Направо си къмпингар на открито небе. Не те ли ядат някакви животни бази? Абе, слава богу, нямаше животни, което е учудващо за мен, но самата лодка е така постоянна с традиционен килим, има си отстрани, виждаме диванчета, възглавнички, които са традиционни за тях. И така беше хубаво преживяване, да ти кажа честно. Всъщност, наши капитани бяха двама местни оманци. По принцип, хората в Оман са популярни със своите умения в риболова, с това, че се мукат. Ще да кажа, като спите там, добре, къде ядете? На лодката, да. И хората бяха, трябва да ти кажа, аз много се впечатлих от тях, от тези двамата въпросни наши домакини. Те се грижаха, естествено, и за комфорта, и за храната. Три пъти на ден, Гала, се гмуркаха с шнорхели, въоръжени с харпуни.
И ловяха риба, октоподи, калмари. Ето го един от нашите приятели там, нови, да. Риба с корда се лови, понеже водата е толкова солена в тези заливи, дълбоко врязани в сушата, че рибата като я изпечеш и направо така дебел слой сол отгоре излиза. Вярно ли? Да, да, интересно. Не можеш да потънеш като в Червено море, ние малко като шамандури бяхме. Но ето, калмари, октоподи ни вадеха три пъти на ден. Миди Сен-Жак също така. Да, директно от водата. Готино беше много, по най-простия възможен начин приготвени. Най-вкусното, защото усещаш, водата, да, прясно. Истинския вкус на храната. Имаше лодка, между другото, която ни снабдяваше с топла храна и тия неща, които виждаме готвените. Да. Идваше, доставя, а морските дарове от тях си бяха. Но нещо интересно, което между другото ми направи впечатление, че различно това са мидите, бяха калмарите, които приготвят с куркума, целите ги овалват, така ги пекат и стават жълти такива, обаче интересно беше между другото, защото различен вкус от този, който сме свикнали ние, ето ни и нас, и ние така се кламбучкахме напред-назад, ходихме по различни островчета, където спира лодката, бяхме малко в ролята на изследователи на нови места, нови морски обитатели. А, делфини ли са това? Делфини, да, имахме си срещи с няколко стада делфини, естествено капитаните знаят в кои заливи са точно. И трябва да ти кажа, че аз толкова делфини наведнъж не бях виждала досега. Бебета, възрастните, знаеш, се закачат с тебе. Много, много приятно беше. И общо взето е нещо, което си заслужава наистина хората да пробват, ако имат път към Оман. Иначе да спят на лодка. Да спят на лодка, да. За ти кажа честно, бях така, имах известно притеснение за това спане на лодка. Защото сега, нали, на брега, т.е. на палубата, 6 човека, много е важно да си с хора, които наистина харесваш, защото иначе няма къде да избягаш. Но обаче се оказа да ти кажа, че беше наистина приятно, защото всъщност те ти дават такива матрачета, на които лягаш, възглавнички от делца за еднократна употреба. И вечер, понеже никъде няма наоколо населено място, в средата на най-големия залив спира лодката, пуска котва и просто небето е осеяно като пясък с звезди. Красота невероятна. И да, спеше се добре под открито небе, да ти кажа. Сигурна съм и това, което виждам. Следващия път съм с теб, аз съм. Да, може да дойдеш. Задължително. Сега може ти да дойдеш в кухнята с мен. Добре, няма да готвя, аз нямам. Не, само рецепт. Ще гледаме. Много е вкусно това. Хареса ти, нали? И не ми хареса. Чакай, аз ще си хапна една. Формица!